качваш колата. Снимаш ли? Да, ама да, ама нищо не се вижда. Да, много добре. Тук не снимаш? Там снимал, там. Първи стъпки! Оп! Дай назад сега! Опа! Трябва да наместим по задната. Бибат! Тук снимай му двигателя сега отзад, отиде към него, снимай двигател. Той много бързо мина. Мой клип знаеш колко е? Монка, мой клип знаеш колко е? 6 секунди, онай вика, гледай сега. И аз викам, добре, само се вижда едно пил, какво да видя? Ай, вижи, какво се е, Вече полетира. Бонке, ое! Това е положението. Минки, дръжте, естествено.